До мен стои жената, която разказа за невероятната история на Гергана Брънзова. Представям ви журналистът Венета Георгиева. Здравейте, госпожо Георгиева. Поздравявам ви първо за страхотният филм, който направихте. Разкажете ни как се стигна до срещата ви с Гергана Брънзова. Срещата с Гергана Брънзова е една от случайните и аз вече слагам пред случайните, слагам не, защото както тя сама ме научи и аз така осъзнавам все повече и повече в живота с опита, който имам, че няма случайни срещи. Срещата с нея стана посредством, тя живее в Истанбул, както повечето от вас вероятно знаят, че ми извините, ще сложи очила. Живее в Истанбул и аз знаех за нея, за нейната кариера, чувала бях за нея, но не знаех за този проблем, който има, за тази диагноза. Също така искам да отворя още една скоба, че диагноза, проблем и болест тя избягва да има в нейния речник. Приема по друг начин нещата, осъзнава ги по друг начин, лекува ги по друг начин и видяхте какви са резултатите. Та срещата ни с Гергана стана благодарение на Нахиде Денис, наша обща приятелка, на мен колежка и приятелка, на нея също в Истанбул близка приятелка, кореспондент на Българското национално радио и Българската телеграфна агенция в Истанбул. Тя, контактувайки с Гергана, знаела през какво минава. Контактувайки с мен, каза, че човека, който може най-добре да направи този филм за Гергана, съм аз. За което благодаря и на Нахиде, и на Гергана. Но тази среща трябваше да се осъществи между нас двете, за да видим дали тя ми има нужното доверие и дали аз ще почувствам нейната история. Аз знаех само малко. Още в първата ни среща, която беше тук в София, тя беше дошла много за кратко. В първата среща имаше и сълзи, и смях, и радост, и разбрахме, че се получи тази взаимност и това доверие, което доведе до този резултат. Каква беше нейната идея, когато се видяхте за първи път? Нейната идея беше, тя пише книга на високо от живота. Тя трябва да излезе всеки момент, може би до края на юли ще излезе. Нейната идея беше към книгата да има и филм. Тя искаше тя да е основно, както и самата книга, тя споделя себе си, така искаше и във филма, да бъде по нейния сценарий, по нейно виждане, по нейна програма и всичко да бъде, искаше да си бъде изцяло нейн и да го предлага заедно с книгата. Естествено всичко това се съобразихме се с всичко това и отидохме в Истанбул по начина и по времето, когато тя го беше организирала и наистина като че ли някой отгоре напъстваше нещата ни да се получат абсолютно точно, защото имахме 3 дни в Истанбул и 2 дни в Бургас. И за тези 5 дни разказахме невероятната история на Гергана Брънзова, като в тях нямаше може би така на празен и половин час. Хапвахме набързо в движение и продължавахме среща при лекари, гостуване в дома и терапии, иглотерапии, масажи, процедури, разходки, готвене, пазаруване. Всичко беше толкова шеметно. В Бургас се срещнахме с майка, отидохме в залата, откъдето е започнала. Всичко вървеше по ноти. В много бързи срокове тук, като се върнах в BTV, в нашето предаване преди обед, успяхме колегите, казах им този път, това е нещо невероятно, защото аз правя такива истории преди, това е да се надявам и след това да срещам такива и да ги разказвам. Правя такива неща, но им казах, всичко съм правила, но това е нещо невероятно, ще го видите. И те също така го приеха, но когато го видяха абсолютно всички една по една казват, да, наистина това е невероятно, как така стана. Лично вие как се почувствахте от възможността и шанса да направите такъв филм за нея? Какво е чувството? Аз ви казах още първия път, усетих тази взаимност и това доверие. И след това, когато правихме, ако си спомняте, първата част на филма и първата част на интервюто, това беше преди на Гергана да бъде направен последния ядрено-магнитен резонанс. Тя знае, че е добре, тя се чувства отлично, тя спортува, но не знае какъв е резултата, не знае какво се крие в нейното тяло. Втората част на интервюто, вече беше, ние снимахме и скенера и самото нейно усещане, тя вече ходейки толкова по лекари, тя знаеше, прочитайки резултатите, че те са добри, оти да ги покаже на иглотерапевта си, той също каза, че са добри, но всичко това ставаше пред нас. И дори си спомням един момент, който ще го споделя, той не се е видял и в филма, защото това не сме го пуснали, не сме го и снимали дори. Ние отидохме тя да си вземе резултатите, имахме среща при невроложката да ги занесе на другата сутрин, тя да ги разчете. И Гергана е погледна, естествено, кой няма да погледне, да види какво пише, това и е съдбата, това и е живота. И се прибира, ние чакахме в колата с Нахиде и с оператора Александър Иванов и тя се прибира и такава една не говори, дори просълзена, потисната
и ние вече се попарихме, защото знаем какво се очаква, нали, че са резултати и по реакцията и по начина, по който тя се държа, изглеждаше, че е нещо лошо, неприятно и муха да бръмне, ще се чуе. Така е една сконфузена ситуация на мълчание и само всеки през главата му минават някакви мисли и тя тогава се разрева и каза, всичко е наред, нали, аз съм добре, но беше голяма радост. Отидохме тогава в любимата и сладкарница, където са съпруга и там имат някаква история. Каза, тук искам, аз не съм яла толкова години, не съм яла сладко, сега ще ям от тези мои любими десерти, ето и за вас. Искам, това е страхотно, страхотно. И другия ден отиваме да разчете лекарката, невроложката, да разчете резултатите. Тя вече, ами дали ще е така, да не съм се объркала, въпреки че иглотерапевта го каза същото. Така беше малко по-плаха и вече и тази всички реакции бяха абсолютно спонтанни. Това, което сте видяли в кабинета на тази невроложка, объркването на самата нея, на Гергана реакцията, всичко беше много истинско. Дори аз тук понякога усещам, някои хора ми казват, така има вероятно някакво съмнение в тях, дали всичко е толкова реално, дали няма нещо нагласено, дали няма нещо изиграно. Не, няма. Всичко е така. Тоест, тя разбира за добрата развръзка на резултатите и по време на вашите снимки. А това е истински феномен. Според вас, тя как успява да се справи и каква е нейната сила, какво в характера и най-много и помага да се справи с болестта без традиционната медицина? Аз го казвам, тя го отрича, че това е смелост. Смелост да се откажеш от традиционната медицина. Не знам, всеки така сам себе си да запита, би ли го направил. Защото болестта е много сериозна. Изпитанието е много сериозно, но тя казва, аз имам два пътя, вие го чухте, аз имам два пътя. Едното е традиционната медицина, която не ми обещава нищо. Евентуално, в най-добрия случай от 3001 е с симптоми, които не се проявяват, без проявяващи се симптоми. Но самите плаки, петна в главата и в гръбнака си стоят, докато при нея ги няма. Ето това никой не може да го повярва. Аз като мога да кажа, вероятно дете е егоист прямо родителите си. Винаги, когато човек има някакъв проблем, първо майка си ще се оплаче, аз така бих постъпила. А Гергана, защото знае за този проблем, майка и баща и са диагностицирани от такива сериозни болести по едно и също време. Баща е починал, майка и живее, но не се справят толкова добре, както Гергана. Тя започва да има своите поражения на физиката от тази болест. И Гергана много пъти е чела много неща и е казвала много неща, свързани с нейната болест и начина, по който трябва тя да се държи със себе си, с организма си, за да го преодолее. И тя това и го каза, че е искала да покаже пътя, да покаже, че има начин и да даде урок на майка си, че това може да се случи. А иначе как се е стърпяла през тази година, да ни каже, не знам. Освен мисията на Гергана да съобщи по този начин на майка си и на останалите си близки, вие като автор на филма, каква беше вашата идея и посланието, което искахте да оставите от зрителите? Ами, то посланието си от нея, то цялата история си е нейна. Аз съм просто един проводник, посредник на... Хубаво, че го направихме чрез ефира на BTV, защото ако беше разпространявано само по друг начин, едва ли ще стигне до толкова хора и благодарение на това ние самите в редакцията и тя самата получавам обратна връзка. Много хора и пишат непрекъснато, всеки ден с нощи отговорих още на няколко писма. Аз не мога да й давам нейните координати, защото нямам право и не е редно. Тя има семейство, дете, три деца. Ако всеки когато реши извънне, не е нормално, но тя е много отзивчива, във Facebook страницата си е написала нейните стъпки. Въпреки, че те са индивидуални за всеки. Процеса на осъзнаването, процеса на лечението, процеса на търсенето. Това е много индивидуално. Диетата, всичко е много индивидуално. Ако човек избере този път, той може да види от нея поне началните стъпки, които трябва да направи от страницата и във Facebook. Това е достъпно, това може да го види. След излъчването на репортажа, чухте ли се с нея и как реагира майка й? Чухме се, даже се видяхме и това ме питаха. Даже първия ден, когато беше между първата и втората серия, се разбрахме, че тя няма да отговаря на никой. Защото искаше да се види всичко, как свършва. И тогава разбрах, че не и се говори. Аз и писах, тя ми отговори, че е доста емоционална. И не сме говорили, не сме обсъждали. Само имаше... аз си отговорих, че ще изчакам да мине емоцията, да мине резултата. И всички колеги това ме питаха. Как реагира майка и какво е казала майка? И аз това чаках да разбира, както и цялата реакция след това. Чухме се, разбира се, даже се видяхме. Тя си пътува онзи ден за Истанбул от Софията. Се видяхме за малко. Ами,
Това е голяма емоция. Тя разголва себе си и най-интимната си част. Това за нейното здраве, за нейния живот, за нейното бъдеще. И го прави със желание, не го прави самоцелно, а го прави със желание от това, което разбрах. Аз пак не искам да говоря от нейно име. Със желание да стигне до повече хора, да повярват себе си, да открият себе си и да изграждат себе си. Срещате си с Гергана, вече я опознахте. Освен, че е много силна, както видяхме всички, какъв човек е тя за вас? Сега то ще е много като напудрено да го говоря, но ви казах, че още от първия момент хората се харесват. Това може би е като влюбването, но не е същото естествено. Това е, виждаш, че е един топъл, приятен, откровен, дори се чувстваш като предренген, защото тя казва и го показва, че усеща хората. Усеща хората, усеща какви са, усеща с какви намерения са, усеща какво има отношението. И явно това усещане се е получило. Аз харесвам в Гергана, вече намирам и приятел, в смисъл такъв, дори уча неща от нея, въпреки че е по-малко от мен, уча неща от нея, които и на мен ми дават така някаква надежда, че мога да съм смела, че мога да съм по-решителна, по-борбена, по-категорична. А защо решихте да разделите материала на две части? Това вече е съвсем от гледна точка на телевизионната реализация. При нас материалите са такива. Нали едно, иначе ще стане предаване в предаването или филм в предаването. Филма си е в една част, този, който Гергана ще разпространява с книгата. А пък тези две части са избрани от този филм и в единия е... се разказва за нейната спортна кариера, за нейния семейен живот и се загатва за болестта. Даже направо си се казва. И във втората част вече се стига до развръзката и щастливия финал. Съвпадаха ли изцяло вашите виждания за репортажа и нейните и кой избра локациите, всичко, кое как да се случи? Локациите ги избра тя, както казах, и тя в началото беше твърдо решена, че всичко ще бъде по начина, по който тя го вижда, защото тя разказва за себе си. Аз се съгласих, но пък всяко нещо, което предложи в крайна сметка, тя ме остави на пълна творческа свобода. Даже като и казах да ги види двете части преди да бъдат излъчени, тя даже в първи момент каза, може и да не ги виждам, ще бъде изненада за мен да ги видя в процеса на излъчване, но аз настоях, тя ги видя, нищо не сме променили. Тя ми се довери като на професионалист, на човек, който това прави. И това е моето виждане на нейната история, моят начин да разкажа нейната история, но всички локации, всичко това, което тя искаше да покаже, със всичко съм се съобразила. Правили ли сте до момента подобни материали? Аз съм правила много материали, но съм нямала такава история. След като Гергана е една в света и всички професори дори се очудват и смятат, че това не е реално, значи такава житейска и по този начин станали неща, да кажем на една майка нещо толкова съдбовно, да кажем на всички хора нещо толкова съдбовно. И още нещо много съдбовно имаше. Гергана реши след 12 години, откакто е починал баща и реши да разпръсне пръха му в морето. Това също един съдбовен момент, който тя реши да го сподели с зрителите. Имаше много емоции и много истински филм. Аз не знам докъде ще доведе той, но аз мисля, че и такава и нейната идея да го покаже на много хора в Турция, на много хора в Щатите, защото тя естествено там има също история свързана с тази страна от спортната и кариера. Много хора ще искат да видят този филм и да се заразат с нейния ентусиазъм и с нейната сила. Какво ви даде на вас срещата с нея и какво же за един журналист да направи такава съкровена история? Ами, ще го кажа съвсем метафорично. Това е като един рибар, който иска да се прибере вкъщи с улов, а дори без да осъзнае, хванал златната рибка. В смисъл, да не звучи съвсем натурално, не знам дали правилно се изразих, сега ми хрумна това, но аз съм правила много истории и казвала съм го и много хора и знаят и не знаят, няма значение. Правила съм истории с най-известните спортисти, световни величен. Тук беше по-истинско, по-различно, не че там не е било, но не винаги се струфва всичко в един момент и да станеш съпричастен на най-важните моменти от живота на един човек. Добре, благодаря ви много. И аз благодаря.